И здравейте, аз съм FireBG. Тук сме на NinjaBG. И сега снимам на Don't Starve от Steam. И той човек се чуди, що няма Don't Starve от Steam. Иначе ще ме купуват или утре, или да. Ох, извинете за чихането. Просто съм леко болен. Аз в училище колко пъти кихах, бе. Но че ти киха се знаете, болен. Аз просто съм си болен отдавна. Вчера ми беше лош бат. Ох, забравих, че така се гледа човекът. Аре бе. Искам те отзаде. Добре сега. Ще играй си, бе. С това момичето с плитките. Ти не знаеш аз колко малко съм играл. Тази с черната коса или с русата? С черната. Ясно. Защото русата през нощта идва сестра й, Да бе. която е мъртва, де. Да бе. Да. Бати акто. Хора, пишете в коментарите разни неща за Don't Starve. Оги има Википедия. Знам. Да пишат хората, могат да знаят нещо полезно. Википедия знае всичко. И добре, да има и тия да знаят. И те да знаят. Тия да знаят. И тие. Той имаше апдейт на Don't Starve от Steam, поне така знам. Няма апдейт, има DLC. Да, което аз ще си купя след 2-3 дена. Какво беше различното на DLC-то? Нещата ти изгоряват и ти изгоряват, когато е лято, има нови босове. Да, бе. Да, Значи ще я купя. има много яки неща. През лятото ти става топло и трябва да си направиш един камък, който е студен. Бати якото. Разбрах, че трябва да се можело да се превръщаш в някакви неща. Не, Луди, който ти сигурно го имаш, сещаш се. Да, Он знам. стърваря. Да. Той на пълнолуние се превръща в бобър. Хо-хо, яко. Да, и не може да умре. Хо-хо. Умира само ако не ядеш дърво. Как ще ям дърво? То може, с бобъра можеш всичко да правиш. Може да чупиш дърво, може да чупиш камък, може всичко. О, пуйчица! Знам, вече знам. Да, аз те научих. Аз те научих, бе! Готика! Значи аз съм готика, добре. И за какво трябваше? Оставам боровинки. Да, оставаш боровинки на земята. Да, тя са при тях. И като геде, не може, не ми става. Как? Аз как мога? Не мога! It's your or me. Нещо такова ми пише. С какво оръжие си? Брадва. Пак, как не ти дава? Не! Той изяде всичките ми боровинки. Трябваше да отдръпнеш само една, не всичките ти. Не. Аз съм запасен с храна. Аз ще умра, защото тук спайдърчета има. О, браво, тук спайдъри, става вечер, спайдърите излизат. Мама ти мръсна! Майка ти мръсна, нещастна! Леле, майка ти! Долни гащи! Айде бе, айде мако! Беше тъпо, но айде. Да ви бе мамата! Нямам с какво да го бия! Бързо, братва! Крафтвай бе! Ареба! Ще видите хора как Оги умира. Чево! От паяк. Не можеш да убиеш и един паяк. Не, те излизат много. Щупих някакво яйце. Не се го щупи. Не знам, кефеше много как е си гледаща. И го щупих. Не може ли?
ако беше успял да го щупиш, можеше да ти излезе и кралица пак, която е бос. Можеше. Някакво огромно паяче ми излезе, бати мръсното. Така огромно. Някакво огромно паяче. А, Къде знам какво е огромно? Не съм експерт по паяците. значи е кралицата паяк. Бих я. Не я уби. Бих я, искаш да виж. Какво дропна? Не знам. И си... Някакво черво. Какво черво, бе. Ба, къде я знам? Не съм експерт по черво. Ако атакувам кошера, най-много ме убият. Ще дойдат обикновените пчели, ще станат килър пчели и ще те почнат да те бият. А ставаш черната коса, какво ще става? Нищо ли? Пишеш, когато стане вечер, тя почва нещо да гори или нещо такова. Да гори. За да има светлина, нещо такова, аз така разбрах. Аз се приготвям си направя на факла. Аз се приготвям да си направя фарпит. Моят остров много тъп се е паднал. Моя адски як. Може ще трябва да си правя нов. Айде, гасим се. Вече се гори, бе. Огъна ми се гаси. М. Слагай. Така факла. Да, това. Да, това. И когато вали, не знам дали в тази, ти се загася по-бързо в факлата. Да, това всяка е. Се гаси с 15% по-бързо. Ох, да се надявам. Много се възстановяват сърчицата. Хайде де! Хора да знаете, бот съм ми доста. Може би сега ще ходя да щупа това тъпото яйце. Само настанете, ще има по майката на тази спайдер. При мен скоро става ден. При мен вече почти ми се също ми се сейвне. То при мен първо става... Да, ма ти си я си я купил. Ето, първо става ден, и после се сейва. Ома ге! На мен ще ми е станал ден. На клипа си вижте колко е смешно. Добре, вече стана ден. Добре, айде, exam that's just native. Ома ге. This is... Бати той кола. Чека си имам още един... Някакви спайдери излязоха от това яйце обаче. Ми не знаеш ли? Не. Чека, аз ще си направя още един фарпит. Не, аз ще направя. Аз чупи го! Ама не Браво. излезе някаква кралица. Може, казах. Ти излезе. Трябва да си по-ясен. Следващия път. Която е доста здрава. Здрава кралица. Гей, моне. Ома гей, нинджа. Айде тя пушни нека пак с 200 хелт. Или с 200 хиляди. Много утепам. Много утепам. Злато! Господлия, при мен нито ще има постижение, нито нищо. При мен има 2 злато. Знаеш ли колко живот съм? Колко? 5. Аз съм на 150. Яденето ми е 147. Аз съм се освоил, защото има Когато се спалнах, намерих футбол хелмет, дъски, въжета, камъни и едно нещо, и едно нещо, дето ми отключва. Чак, имам още 3 злато. Ще чакам тази пуйката да дойде тук да вземам боровинките. Аз да точно до тях. Ще ме забележи ли?
Не, бровинките зми. Така, браво, умно дете. Викам умно дете, като батито пък. Мисля, че видях пустиня. Значи на някои места няма пустини. Не знам. На моя има. Изказа савана. Каквото и да е. На моето има, ама няма и кобъл. Ама има едно езеро с жаби, които са много гадни тъпаци. Ето. Да, няма злато. Получена, си. А нали ако не удреш жабата няма да ти скочи да те бие? Почвате. Да бе. Да. Така ли беше? Да. Ох, тогава ще няма да минавам покрай езерцата. Да не я предизвиквам. Няма смисъл. Няма смисъл от насилие. Започнах да бачкам. Добре, че тук има повече от едно злато. Повече от 2, повече от 3, повече от 4, повече от 5. Опа! Какво? Още едно яйце с спайдъри. Аз съм на 2 хелт. Ама ге. А какви сте бикове? Нещо като бик. Не ги нападай. Що? Ми каза... Ние не се сеща как се казва. Манур се казва. Окей, ако искаш да ги нападни, ако искаш да си загубиш живота, окей? Ама айде без да ми се спална от първата. Прикрва! Ти бе макта! Ама гъбен един удар. Само се изкиха. Само се изкиха и му убиве. Добре, окей, аз вече мога да си направи двете машини. Сметлия. Не, още не мога, трябва ми само още назад. Ви е харесал този клип. Да се не направиш от Забравяйте нея да върват. не забравяйте да се абонирате за мен. Забравяйте да се абонирате за мен! Да не забравяйте да се абонирате за мен, да харесате клипа, да пишете по едно коментарче, ако искате. Да се Абонирате за Ninja BG и айде, чао!